Кандидатът Радан Кънев е на пряката ни линия в момента. Здравейте, господин Кънев. Веднага започвам разговор с вас. Здравейте. Първо да ми кажете за това, което се случва в България. Основната ни тема е Шенген и това, което вие усещате в Европейския парламент. Да знаем какво се случи покрай годишната реч на Урсула фон дер Лайен. Всички бяхме много щастливи, че се спомена България като държава, която е крайно време да влезе в шенгенското пространство. Реакциите на закъсняха, но преди това вероятно чухте части от разговора ни с генерал Стефан Янев. Знаете, че днес в София ще дойдат земеделците. Те вече са тук всъщност от вчера късно. Ще се блокира столицата и същевременно различни парламентарни формации казват, че ако не се справи властта, то ще се намесят те. Визирам ГЕРБ и ДПС. Вероятно е да има и разговори с народните представители. Всичко тръгна от освобождаването на вноса на украински стоки и храни от Украина. Вашия коментар какъв е? На първо място коментарът ми е, че наложително в обществото ни да има много сериозен диалог по темата, да се чуят фактите и да се чуят аргументи. Защото това, което чуваме през последната седмица, не са факти, а това не са и сериозни аргументи. Липсва ни спор в най-добрия смисъл на думата, спор на основан на факти. Живеем в Фейсбук балони, живеем в черно-бяла реалност, в която всеки си измисля факти и разгорещено си ги защитава. Чак през последните 48 часа, да кажем, може би дори последните 24 часа, освен смислени призиви за диалог, се чуха и малко по-смислени аргументи, като на първо място трябва да стъпим на основния факт. И то е, че гледаме числата, гледаме данните и виждаме, че по отношение на вноса от Украина единственият възможен проблем е свързан с вноса на слънчоглед. И тук има много сериозно противоречие на чисто български интереси. Интересите на българските производители и интересите на българските масопреработватели. Един много сериозен, да, много мощен бранш в българската економия. Да. А що се отнася до множество други проблеми, с които се сблъсква земеделския сектор у нас и които виждаме в позицията на Българската аграрна камара, предполагам, че много от тях са сериозни, предполагам, че част имат своите политически решения, част нямат, но те нямат нищо общо с въпроса с вноса на земеделска продукция от Украина. Пресоли ли картината премиера Николай Денков с фразата за терористите? Може би направи необходимата политическа провокация. Естествено, събра върху себе си много негативни реакции с тези думи. Но какво каза всъщност той? Той каза, въпросът може да се реши единствено с диалог. Не може някой, понеже притежава много трактори, да предполага, че всичките му искания ще бъдат изпълнени, защото може да запуши няколко пътни артерии. Доколкото виждам, правителството е напълно готово на диалог. То няколко пъти протегна ръка. Надявам се, съответно, и този протест да не се превърне в псевдореволюционни действия, от които никой няма да спечели, най-малко зърнопроизводителите, да бъде повод, като всеки легитимен протест, за сериозни разговори. Има ли риск според вас за властта в момента с това недоволство? Тоест недоволството да свали правителството или твърде крайно според вас като хипотеза и сценарий за развой на събитията? Ако един секторен протест може да свали едно правителство, значи то е узряло да пада. Не е такова моето усещане, така че не виждам никакъв риск за правителство. Добре. И последно, за да затворим тази тема и да влезем на темата Шенген. Аргумента на отсрещната страна, на аграрния сектор и на политиците, които защитават тяхната позиция, е защо други европейски държави продължават с забраната, а ние... не. И тук първо мисля, че много добре може да дадете отговор на този въпрос всъщност. Да. Първо не познаваме реалната икономическа ситуация в тези държави. В България, примерно, пшеница се внасят минимални количества от Украина. Огромна част от българското производство се изнася на международни борсови цени. Т.е. тук вноса на пшеница от Украина няма никакво отношение към пазарите в България. Дали е така в Полша, обаче, не мога да отговоря. Това е въпрос на отделно проучване. Но за да дам реалния отговор, който се вижда много просто, ако човек погледне в контекст, най-вече Полша и Словакия се намират в разгара на изключително ожесточени предизборни кампании за избори след броени дни. 30 септември в Словакия,
15 октомври в Полша. Избори с, както казах, тежка предизборна конфронтация, много тежка, с напълно непредвидими резултати като подреждане на партиите и особено като възможности за сформиране на кабинет между толкова силно противопоставени политически сили. В такава ситуация е повече от ясно, че мотивацията на техните управления се свежда до предизборен политически популизъм. Тоест, ние не трябва да взимаме пример, ние не трябва да взимаме пример от това. Ние се опитваме като общество да се стабилизираме, да се успокоим. Имаме нужда от промени, които да се извършат вътре в нашата страна, от верни политически и икономически решения, да излезем от предизборната треска, която ни тресе 3 години, а не да се набутваме обратно в нея. Така че много лош пример са тези държави за нас в момента. Добре, тепърва ще видим развитието на днешния ден. Информацията от моите колеги към момента, които сега идват на работа, е, че движението в София е ужасяващо към този час. Сега влизаме по темата, по която ви поканихме. Благодаря ви за този коментар до момента. Румънският премиер иска да заведе дело срещу Австрия в най-висшия съд на Европейския съюз, ако страната продължава да блокира влизането на Букурещ в Шенген. Знаем, че всичко дойде след поредния призив от страна на Европа, конкретно вече в годишната реч на Урсула фон дер Лайен, България и Румъния да бъдат присъединени към шенгенското пространство. Крайно време било. Австрийското правителство обаче се противопостави на това и изрази за пореден път опасения, свързани с корупцията и проблеми с граничния контрол. Подхода на Румъния допада ли ви? Какво мислите за това намерение на румънския премиер да съди Австрия? Има смисъл в подхода на румънското правителство, защото действително Австрия и Нидерландия с упорития отказ да допуснат България и Румъния в Шенген нарушават своите задължения по договора на Европейския съюз. При положение, че ние сме изпълнили критериите, при положение, че Европейската комисия е именно институцията, призвана да констатира дали ние сме ги изпълнили или не, и тя го констатира многократно и много ясно. Тук става дума наистина за проблем, който е в сферата на правото на Европейския съюз. Къде е проблемът? Проблемът е, че дори решение на Съда на Европейския съюз не може да задължи на практика да замени. То може да задължи, но все пак не може да замени съгласието на тези две правителства в Съвета на Европейския съюз. Докато Австрия и Нидерландия, не дай Боже да се появи някоя трета държава, блокират българското и румънското членство, ние, членове на Шенген, не можем да станем. Така че това може да бъде елемент от една много по-широка дипломатическа офанзива, която се надявам заедно с румънските колеги, ние в момента да предприемаме буквално по всички фронтове. Имате ли обаче такова усещане за това България също да се включва в този подход и в тази офанзива, както вие определяте ситуацията? Да, не е въпрос на усещане, а въпрос на факти, на данни. Аз съм в постоянен контакт с представители на българското правителство, с всички мои колеги в Европейския парламент. Работи се по дипломацията, е по-добре да не се коментира по телевизията. Това усилие, за да бъде успешно, няма да има характеристика на публично усилие. Дипломацията е разговори на всички възможни нива. От премиер-министри, през министри на вътрешните работи, на правосъдието, но и на икономиката, примерно на търговията, защото австрийската икономика има огромен интерес от това България и Румъния да бъдат в Шенген. Популизма на австрийското правителство вреди на австрийския данъкоплатец всеки божи ден. И това е нещо, което трябва да се обяснява в сериозни разговори на различни нива. Има, примерно, контакт, ето да разкрия някаква тайна. Да, кажете нещо, защото да ви кажа, усещането е, че се мълчи по този въпрос и за пореден път, и то съвсем, съвсем наскоро, ние разбрахме, че все още сме си на същото ниво. Корупция и мигрантски натиск са проблем за Австрия. Тоест, ние не виждаме резултати от това скрито, от тази скрита, в добрия смисъл на думата, публична, която трябва да бъде публична дипломация, но тя е скрита, защото ние не знаем какви са конкретните постъпки, както, например, знаем в България, че румънският премиер ще заведе дело срещу Австрия в най-висшия съд на Европейския съюз. Очевидно резултати има, защото беше снет мониторинга. След толкова много години механизма за сътрудничество и проверка е най-сетне прекратен. Това се очакваше. Това беше формалният аргумент на нидерландското правителство да налага вето.
интересна ситуация в момента, че нидерландския кабинет няма формални аргументи. Те бяха избити от Европейската комисия. Но това, което трябва да имаме предвид, за да си обясним ситуацията, отново е предизборния популизъм. Това е предстоящите през ноември избори в Нидерландия и предстоящите в началото, пролетта на следващата година, много тежки избори в Австрия, в които управляващата в Австрия Народна партия губи първото си място, според някои проучвания дори изпада трета, за сметка на националистическите си конкуренти. Да. В немалка степен ние сме жертви на вътрешнополитически, предизборен и то остро популистски дебат в тези две държави. Коментирали сме го Казвам остро популистски, защото отново подчертавам, особено за Австрия, икономическият интерес не е България и Румъния да стоят изолирани. Икономическият интерес на Австрия е точно обратно. Връщам ви обаче там, където ви прекъснах, за да кажа, че в крайна сметка се нуждаят и хората да от сигурност и от усещане, че се работи по разрешаване на този проблем. Вие стигнахте до момента, в който да кажете, добре, хайде, ще открехна малко, за някаква среща тръгнахте да говорите, че сте осъществили вие или българската дипломация в някакво друго лице, нямам представа. Довършете си мисълта по този въпрос. Провеждат се в момента интензивни контакти, не говорим за една среща, а за поредица от контакти на ниво Министерство на икономиката. Точно с цел австрийските колеги, в случая екипът на Австрийското Министерство на икономиката, да бъдат поставени пред фактите. А фактите са, че те имат сериозен интерес от това търговията с Румъния, с България, търговията през Румъния и България с следващи източни партньори, да не бъде по никакъв начин възпрепятствана от два поредни или три поредни гранични контрола. Така че това е един добър пример. Подобни контакти се осъществяват от всички български министерства и се осъществяват от всички български евродепутати. Но не за първи път искам да подчертая, че нашата роля в Европейския парламент е много скромна, защото Европейския парламент много отдавна, многократно, убедително, два пъти само в рамките на сегашния мандат, подкрепи членството на България и Румъния в Шенген. Проблемът е в съвета и в конкретните правителства. Затова усилията са изключително на дипломатическия фронт. Където, както казах, дигането на излишен шум не води до добри резултати. Да кажем тук, че всъщност, за да влезем в Шенген, трябва да има абсолютно единомислие от всички държави, единодушно гласуване. И това е причината всъщност да не можем да се справим до момента, защото имахме последно спънка с Нидерландия и Австрия. На финала на нашия разговор, много накратко ви моля за вашата прогноза. В обозримо бъдеще България ще се озове ли най-накрая в Шенгенското пространство? Няма смисъл от прогнози на този етап. Има такъв шанс. Въпросът е да полагаме всички усилия, да не се отчаиваме, да не изпадаме в някакво униние, ако случайно не стане в рамките на 2023 година, да не спираме усилията, а да ги засилим дори с перспектива да стане в първия възможен момент. Защото ако сме жертва на предизборен популизъм в тези две държави, тогава може би първият ни реален шанс ще бъде веднага след изборите в тях при сформирането на нови кабинети. Благодаря ви, господин Кънев, за това включване. Очаквам ви в студиото в момента, в който се приберете в България. С радост ще ви посрещам, за да обсъдим актуалните теми, свързани с България в Европейския съюз като позициониране и във вътрешно политически план. Радан Кънев, български евродепутат в Европейския парламент по темата за Шенген, но и за напрежението, което ще има днес тук в София. Блокира се София от земеделците. Очакваме да научим малко повече подробности след малко в преките ни включвания. Ще следим в развитие всичко, което предстои да се случи. Дали ще има срещи с народните представители, дали земеделците ще седнат на една маса с властта през днешния